делите първо-второ място с еднакъв брой точки с победителя в състезанието. Да. Направихте силен турнир, преминахте през много изпитания и постигнахте добри резултати срещу водещите други гросмайстори в турнира. Как играхте и как се чувствате? Аз съм лично доволен от играта си, както от резултата, така и от качеството на партиите. Разбира се, имаше и някои изпуснати възможности. Според мен беше възможно в някои от партиите да играе и по-добре, но да, това е нормално. Играта е такава. Колко римита направихте за тези 11 кръга? Направих една загуба и две римита. Имам 9 точки от 11 партии. През цялото време си знаехме, че никой няма да успее да спечели целият турнир без да допусне загуба или без да направи серия от ремита. Така и се случи. Това от една страна се случва заради силната конкуренция, от друга страна заради многото кръгове, които изморяват състезателите. Това беше вашата концентрация и как запазихте добрия темп на игра по време на цялото състезание? Ами, по принцип, аз имах добра концентрация по време на турнира, защото залагах на добра физическа подготовка, на почивка. Така че мога да кажа, че по време на кръговете имах достатъчно енергия да играя. Разбира се, не винаги човек може да бъде на 100% концентриран на такава дълга дистанция. На моменти е нужен и шанс. Но за мен се стекоха добре нещата. Как се усещахте и в Шумен, питам, с оглед на това, че много от състезателите са идвали да играят на мемориал Стоян Иванов, който предшества този турнир във времето. А Мартин Петров бе идвал да играе често, Васил Спасов естествено, който играе за спортния клуб по шахмат Шумен и също някой от гросмайсторите от Велико Търново и от Разград също. Вие играете ли по-често в България, остава ли време? По принцип, аз нямам много време да играя шах по състезания, понеже моята основна дейност е свързана с управлението на сайта Modern Chess, който разпространява обучителни материали по шах, но за мен беше изключително удоволствие да играя тук в Шумен. Хареса ми града, организацията беше на изключително ниво. Надявам се този турнир да стане традиционен. Иначе, що се отнася до Шумен, идвам сега за втори път, като първия път бях през далечната 98-ма година, когато се провеждаше шампионат по блиц и ускорен шах за юноши. От тук нататък какво ви предстои и кой ще бъде следващия ви турнир? За сега плановете ми не са ясни, но есента смятам да играя партии, както в шведската лига, така и във френската, защото имам отбори в Швеция и във Франция. И също така, ако до тогава изкочи някой турнир, който ми харесва, с удоволствие бих участвал. Как са приети в шведското първенство и хората, които не са родени в Швеция? Виждаме, че в България все още като че ли е екзотика, когато пристигнат хора, особено от Азия или от Африка. Както знаете, Скандинавия има така дългогодишна история на толерантност към чужденците, към хората, които отиват там, така че бих казал, че когато ходя да играя в Швеция, се радвам на изключително гостоприемство от тяхна страна и съм доста добре прият. Казахте, че се занимавате и с шахматни сайтове, и с онлайн подготовка на състезатели. Как това променя изобщо шахматния свят в последните години? Защото виждаме, че там, където се залага на инвестиране в шахмата, има и резултати. Визирам Индия, да речем Франция. Да, специално за онлайн сегмента в шаха мога да кажа, че след 2020 година, когато беше пандемията, се наблюдава изключителен бум в онлайн шаха. Не случайно всички големи игрови платформи многократно увеличиха своите потребители. Шаха стана много по-популярен сред всякакви слоеве на обществото, така че аз мисля, че в последно време шаха придобива все по-голяма масовост. А що се отнася до Индия, действително там има много инвестиции в младите таланти. Вече мисля, че имат 87 гросмайстори и няма да се очудя, ако в следващите няколко години видим световен шампион от Индия.
кой е фаворита там? Нихал Сарин, Прагнананда или някой друг? Според мен Гукеш, който на 17 години вече има 2750 изключително постижение. Добре, благодаря ви много и успех. Благодаря много.